Какво става, хора? Аз съм Усъпърчо и това е Team Fortress 2. Вторият епизод, който ще почна да я. Така, относно играта The Search. Значи, адски много забивай, просто не искам да продължавам да го играя това. Просто така много ми пречи на мене и вие нищо не виждате и неприятно е, бих казал аз. И затова просто реших да изтрия играта. И затова днес реших да направя един епизод пак на Team Fortress, защото играта е много приятна и... Тъпо е, че трябваше да спра поредицата така по средата едва ли не. Сега ние те два почнахме. Имахме и интересен робот, който можехме да убиваме най-голям, но... Съжалявам за това. Ама няма как, много е ужасно за гледане, смисъл. Първите три клипове с много нежелание ги публикувах и просто реших, че повече не става, не искам така. Трябва поне добре да се вижда, трябва клиповете да са ми добро качество, доколкото може. Или поне да не забива Мания HD-то, поне да не забива, нали? И така. Ще намеря каква игра да игра, да започне някаква поредица вече сериозно. Освен GTA-я. И мисля, че се получи. Хайде да видим какво става тук. Искам да съм като... Ето. А, това пистолет ще ме кефи. Окей. Е, трябва това да го пазим, а никакво. Къде са те лошите? Че, аз съм готов вече да стрелям брутално. Добре, бързо ме пребих. Ах ти. Ще те хвана. Ще вземем пистолетчето, че той е бързо това снайпер, докато се прицелвам вече направо, ще стана утре. Айде, бързо. Я гледате. Ма мисля, че е това пистолетче. Айде да го преседам. Бързо. Ох, бе. Да, добре, то го стрелях право в главата. Повече щети от снайпер, като снайпер от предишната снайпер. Е, ги намират не. А, тук обаче има и асистенция, виждате. Аз успях да убия един тук. Така, дай сега ще се правим. Просто аз съм и с отборници, иначе не кан стане. То само чака май някой да излезе. Добре. Воу. А, така. Тук го пребихме. Добре, вече имаме един кил. Жив, аз ще права. Дай, приятелю, подкрепяме те. Там те не изнасят много. Ете, но яко нещо не изнася точно от началото, а това не ми харесва въобще. Добре, това може да се задържа, аз си го стрелям и се бавя топа. Много съм с това.
Brecken Ghost. Ох, Новый год и на Team Fortress. Истина, адски яка игра. Играя се до трите, ще ни смачка да хора. Аз съм право. Сукочик. Не сега ще ги оправим. Убийствено, о да. Добре. Аз са влязох, тъй че. Ай, аз ще вотвам с това, че това кефи ме е толкова. Обаче нашия човек има най-много убийство. Меса вече, а те са много повече от нас. Забелязвате? Че те са адски повече. Следва тук. Ама те са много повече, бе. Това са девизи някакви. Аз съм е батията. Сега ще ги оправим, аз пак искам да съм 100. Що много ме кефи това пистолетче право. Продължавам. Е, то ли беше? Точно то беше. Так. Айде. Ready съм. И двамата се пребихме обаче. Добре. Чакай, тук има някакъв. Идвам от тебе. Не! Защо, Тофи? Чакай бе, какво се случва? Бягай.
вообще вот. Вот. Ох, о, да. Добре. Имах някакви асистенции, пък не знам. А и оцеляхме по-дълго време. Всичко такова. Бързото пистолетче си е най-яко. О, има. Опа, кюче. Вот така. Най-после. Право сме да победим. Искам да дигче че някой да ме... Аз само тук ще се да случи, че те не бутат, аз съм като дефендър. Пет, дай! Чакайте, внимавайте. Леле, как му би става бомба? Аз право на нея се наденах. Е готов. Цигани. Ай, се прераждаме, смисъл. Ох, много е мощно. Ние сега ще правим повече кила. Ой, аз много да спам. Аз кои иска да ги... Там си, оп, тук си. Аз съм Кен. Воу, разплоква на бат. Воу, ей, хора, някой, помощ. Аз съм кемпър. Ох. Аз сега тук.
О, още една асистенция обаче, а? Добре. Добре. Мисля, че сме доста по-добре. Почнах леко да надобрявам. Леко. О, даже сме 1-0. 1-0 за нас. Добри сме как? R2. Аз се чакам с моите хора. Матка ти стои там, бе. Слушай, няма. Опа, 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 идва някой. Как се разминахме с този, беше много смешно. Трябва да получа асистенция с този кредитни. Та-да! Yes, победихме! Victory! Victory! Yes, baby. Yes, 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 yes. Yes, baby. Bum, bum, bum. Victory. Не, добро. О, резултат. Опит даже получих. О, о. Аз пак ще дам за този същия моб. Защото беше много готин. Не мога да имам само едно убийство, не мисля, че имам само едно убийство. Имах поне 2-3. Резултат 4. О, да. Щетите са ми 340, но щети съм направил. Аз сега ще видим, сега ще пробваме някой друг. Да ги пробвам всички. Аз съм... Ето като дойде някой, само пускам ракетка. И се махам. Майстори го аз те паза.
важно да се пазят тези. Айде, вече почва. Не се появява нещо. Окей, аз тогава ще седа горе. Тук има и такова, има и пазач, аз тогава горе ще се кача. Тук е по-забавно. Оу! Право десетката вече. Опа, килче! О, върна и ако става гала. Това е явно най-лесното. Това ги е ланшота попал. Не, приятел. Аз това не знам как много цели, защото беше доста точно. Окей, покажи се. Не. Това ме подпали.
Опа. Бачу. Стрелях ли някой, бе, бати, без мъкнат. Опа! Хилни ме. Даже 2 кила на... Оу, дабл кил. Не. А, я така се покажа. Айде, може си ходиш, бате. Килове направиха. Чай се рода. Ги бе. Епа ти железно. Чай се хилно ми пак. Так. Бе. Е, бати, тоа... Тоа не мога го бива, тоа да се ракет. 4 кила! Е, гати, но съм добър. I'm careful, don't worry. Това. Ай, пробей го, какво? Седиш и го гледаш. То е много здраво. То е направо ни изпредуши. Бе. Yes! Браво! Спечелихме. Yes. Ето, сега съм се представил добре, сигурен съм. Пет убийства. Чудесно. Окей, хора, това беше всичко за този епизод. До виждане!